Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа за китайски фантастичен филм в жанра трагикомедия от 2022 година с название Лунният човек, в превод от английски Moon Man. Млад мъж преминава интервю за работа, за да получи поста за инженер на лунната станция. За съжаление, инженерите на станцията са достатъчни. Иди Гуе се съгласява за позицията на портиер. Той става служител на проекта Лунен щит, който е построен за да защити нашата планета от астероида Пи, който се върти в орбитата на Марс в продължение на хиляди години и в един момент е решил да се насочи към Луната. Китайското правителство е предложило да отидат на Луната и да създадат супер оръжие с название Космически чук, който ще унищожи Пи, а Луната ще събере отломките върху себе си, като по този начин защити Земята. Всичко е било направено и планирано и изглежда, че те биха се справили с бедствието. Догуе се готви да се върне на Земята, решавайки личните си проблеми преди това. Факт е, че той отдавна е много влюбен в Син и сега той решава да признае своите чувства и затова подготвя две фигури в скафандри, за да ги предаде на своята любима. Той тича към входния люк и бива разсейван от работниците на станцията и неговото начинание се проваля. Тогава той решава да й напише писмо с признание и бърза към каютата си. По това време командирът съобщава, че останките на Пи всеки момент ще ударят станцията. Тя дава заповед за незабавна евакуация и всички, с изключение на Догуе, бързат към совалките. Той е увлечен от своите мечти, не чува и не вижда предупреждението, докато не забелязва стартиращите кораби. Мъжът се втурва към ракетите и вижда как излизат без него. Никой от персонала не забелязва неговото отсъствие. Последният модул излита и Догуе остава сам на Луната и в следващия момент десетки камъни падат на повърхността, унищожавайки част от станцията. За да ги избегне, той се скрива в кратера, но все пак попада под отломките. Когато отваря очи, запасите от въздух са почти нулеви, но всичко в един момент се успокоява. Той възмутено крещи към синята планета на главата си, че е забравен и моли за помощ, и в този момент вижда огромен метеорит, който пада на Земята, и след това взривната вълна покрива повърхността на цялата планета. Догуе осъзнава, че той е последният оцелял човек, стига до базата и я намира в относителен ред. Има въздух и е пълен с продукти, но няма връзка с Земята. Човекът извършва възпоменателна церемония от колегите и своята любима Син. Последната му мечта е да влезе в стаята й, но вратите са защитени с комбинирана ключалка и парола и през следващите няколко дни Догуе ще е заед за да разузнае кода, докато за момент не му идва по-гениална идея – да взриви вратите. Той най-накрая влиза вътре, където изгражда подобие на женска фигура с снимка на Син, без да подозира, че през цялото това време той е наблюдаван от оцелелите земляни и Син включително го наблюдава. Няма връзка с Луната и хората са принудени просто да гледат последно оцелелия човек. Син докладва на председателя, че Догуе е останал на Луната поради нейната небрежност, но мъжът взема решение, че те трябва да установят директни включвания от Луната, така че светът да знае как живее Догуе. След падането на метеорита, той е предизвикал разцепване на плочите, което е предизвикало цунами и е унищожило 30% от сушата на Земята. Градовете са покрити с вулканична пепел. Състоянието на оцелелите е ужасяващо. Местообитанието вече е започнало под Земята. Болестите се разпространяват с висока скорост. Ако направят Догуе герой, който да следват, той може да вдъхне надежда и трябва да започне с създаването на образ и озвучаване на лунните доклади. Син отива във всеобщата мрежа и съобщава за човек на Луната, който е отстъпил мястото си в ракетата на другаря си. Фрагменти от астероида са паднали върху него и тя е била сигурна в смъртта му, но той е оцелял и скоро те ще започнат пряко предаване за живота на Догуе. Това ще прогони страха и ще трогне населението. Хората по целият свят са пред екраните, въпреки че мнозина не вярват в това, което се случва по това време. Догуе признава пред снимката на Син, че е искал да се самоубие. В този момент той намира празен флакон от някакво лекарство, но също така забелязва и празни опаковки за храна. Син командва директно включване на единственият оцелял озвучител
в командния пункт. Няма сценарий, така че той ще трябва да импровизира Догуе. Той отваря вратите на склада и вижда лежащ силует. Актьорът се готви да озвучи човекът във видеото. Догуе говори с силуета и той се радва, че не е сам и му споделя, че има достатъчно храна и за двамата. Син моли актьора да говори вдъхновяващо, за да накарат хората да почувстват надеждата. Догуе се обръща и вижда кенгурото. В същия момент лицето на животното се появява в кадър и актьорът в този момент не знае какво да съобщи на зрителите. Целият свят е в ступор. Какво прави говорещо кенгуру в станцията? Изследователският отдел признава, че са оставили кенгуру на име Кинг Конгру на Луната, характеризиращо се с голямата си лакомия. Догуе не може да преживее появата на такъв съсед, защото е окупирал склада и не позволява на човека да измисли начини за неутрализиране на животното. Светът гледа как Догуе се опитва да влезе в склада с лопата. Кенгурото спи на прага на вратата. Човекът го прекрачва и стига до шкафчето. Но щом успява да намери това, което е търсил, се връща към изхода. Животното се появява зад гърба му и просто чупи инструмента. Човекът измисля нов начин и отива в склада под формата на женско кенгуру. Кенгурото е очаровано от красавицата. Догуе е щастлив, че е успял да го примами, но животното си е съблазнило. Мъжът успява да стигне до лекарството, но кенгурото решава да премине към следващият етап от сближаването и Догуе е трябвало да спасява честта си. Човекът се оплаква на Син от унижение и показва следи от побоя, но той не се отказва. Син и нейните колеги се извиняват на председателя за поведението на Догуе, който се е превърнало в истински смях. Но веднага идва нова информация, в която Догуе се появява като истински герой. Той отпечатва оръдие на 3D принтер, за да победи битката с животното и в началото дори е печелил, но истината, че е за кратко време. Борбата е вървяла с променлив успех. Те са се гонили из станцията. Мъжът е паднал от следващия удар и е останал неподвижен за известно време. Разтревожената Син се опитва да установи контакт с станцията. Догуе вижда как аудиозаписа мига на екрана и в този момент разбира, че той не е сам и започва да плаче от щастие. Истината е, че е за кратко време. Той не забелязва, че опашката на кенгурото създава тези смущения. Хората на земята са удивени. Той гледа земята и плаче от щастие и предлага на кенгурото да не се бият повече, при което животното се съгласява. От този ден насам мъжът започва да мисли план за спасение. От 1969 година на Луната се провежда програмата на Аполо и един от последните кораби все още е на повърхността. Просто трябва да стигне до него, да се вземе двигателя оттам, да се излети до станцията в лунната орбита и след това в спасителната капсула и накрая да се върне на Земята. Той започва да изгражда апарат, който ще го отведе от дома. На Земята те са изумени от способността на обикновения чистач, но след като са намерили личното досие на Догуе, те са били още по-изнадани от това да видят, че инженерът по-рано през своята кариера се е занимавал с динамиките на полетите и е бил сред обслужващия персонал. Догуе междувременно установява, че ракетният двигател на Аполо 17 не подлежи на ремонт. Да, и може да вдигне само 10 кг. Той се опитва да остави животното на Луната, но не успява да го направи, или по-скоро Кинг Конгуру не е позволил да се отнася с него така. Но в самия процес за убеждаване на кенгурото, Догуе си спомня древен китайски изобретател, който искал да лети на фойерверки, и те имат такъв в този проект, въпреки че те са доста далеч от базата. На Земята се притесняват, превозните средства на Луната се движат с помощта на слънчеви панели. Догуе просто няма да може да стигне до чука. Светът замръзва и е в пълна безизходица. Без да разбират идеите на Догуе, във всеки случай той няма да има време да стигне до чука, докато слънцето грее, и само Син разбира края и какво е замислил. Той ще потегли в другата посока и по този начин ще се движи посока светлината на прожекторите. И ако си почива по 4 часа в този ден и през останалото време се движи, той ще стигне на правилното място и ще има време да се върне на базата. Оцелелите с ентусиазъм наблюдават пътуването на Догуе и неговият колега. Скоро ги застига и умората и двойката се опитва да се бори с съня както може. Най-накрая стига до местоназначението. След катастрофата преди 50 години базата е напълно изоставена, но ракетата е непокътната. А Догуе решава да затвори животното в отделението и тръгва по обратният път, без да забелязва, че вторият модул се откача. На Земята хората разбират, че той няма как да се върне. Хората по света смятат, че историята на кенгурото е приключила.
но Догуе се връща и според всички изчисления те няма да имат време да стигнат до базата. Догуе шофира без да си почива вече 53 часа. Той преминава към захранване от батериите, но те биха били достатъчни само за кратко време и в крайна сметка спират на 55 км от базата. Догуе се сбогува с кенгурото и изведнъж забелязва как кенгурото се опитва да лови отражението на светлините от фенерите в далечината. В следващия момент той прави шейна и я връзва към кенгурото, при който той свети пред него с фенер и той се втурва към базата с гигантски скокове. Победата на Догуе създава положителни чувства между всички оцелели на Земята и за това той е бил награден с Нобелова награда. Животът на Земята започва да се подобрява малко по малко, коригирайки климата и най-важното, хората са повярвали във възможността за оцеляване. Но в един от следващите кадри Догуе забелязва как комуникационните средства се задействат и изпада в отчаяние, тъй като той разбира, че именно кенгурото е пипало кабелите. Той пише писмо до Син. Животът няма смисъл, когато някой не те чака. Той просто искал да се върне там, където е тя. Мъжът е оставил приятелката на кенгурото и се е сбогувал с него. Син се обръща към земляните със съобщение, че Догуе са го забравили на Луната, но той е направил всичко възможно, за да оцелее. И сега трябва целият свят да му помогне и да намери надежда. В този момент всички хора излизат навън и започват да светят с каквото могат и което имат под ръка. От малки фенери до корабни прожектори. Догуе вижда тази светлина и разбира, че не е сам и плаче от щастие. Скоро връзката се възстановява и екипът споделя, че са следвали всяка негова стъпка и човекът е щастлив, осъзнавайки, че не е изоставен и не е забравен. И най-важното е, че Син говори с него. Догуе започва да проектира кораб за връщането си и сега всеки ден гледа своята любима Син и признава, че той би направил всичко, за да бъде отново при нея. Тя го моли за прошка, тъй като преди да излетят, тя го е видяла, но е бързала, за да уведоми всички да се качат по ракетите и въпреки това е дала заповед да излетят, понеже не е можела да направи нищо друго. Идва денят, в който лунната двойка трябва да потеглят към Земята. Корабът на Догуе акостира на космическата станция. По това време Син съобщава, че най-големият фрагмент от метеорита все още е в орбита и лети към Земята. Единственото оръдие, което може да унищожи метеорита, се намира в кораба на Догуе. Последният шанс за човечеството е самият той. Син се обръща към Догуе, но той вече е чул всичко, разбира и приема целият риск и е готов да направи всичко, за да спаси света. Хората вече са се скрили под земята, човечеството отново е на ръба от унищожение. Догуе поставя кенгурото в спасителната капсула и се прощава за пореден път с него. Въпреки възраженията му, той лети между отломките на метеорита, търсейки най-големият модул. В един момент той се блъска в един от тях и губи контрол и се обръща към Син, която трябва да синхронизира модула му, тъй като само тя може да натисне бутона за унищожаването на метеорита. Мъжът се сбогува с човечеството. Той винаги искал да бъде средностатистически човек, но сега той стои между Земята и астероида. Той няма семейство, но има чувството, че той е истинската ракета в момента. Отделена от кораба и който лети към астероида, управляван от Догуе. Той пее любимата песен на Син и тя плаче над контролния панел. Докато спасителната капсула с кенгурото се спуска на Земята, Син натиска бутона. Хората излизат на повърхността и гледат как вече неопасните фрагменти от астероидите падат на Земята и отдават почет на героя. Изминали са повече от 10 години. Хората отново са готови да летят до Луната. Кенгурото е създало семейство и лежи, гледайки излитането на космическия кораб. И в една от финалните сцени Син вижда усмихващият се Догуе върнал се на Земята, но за огромно съжаление само тя го вижда. Прекрасен, мил, забавен и вдъхновяващ филм с отлични специални ефекти, които обаче не са основното нещо в този филм. Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение за този филм, приятели. Също така бих искал да чуя вашето мнение. Подобен тип контент харесва ли ви, допада ли ви? Всяко мнение е много важно за мен. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк и един коментар. Това помага както на мен, така и на моят канал да расте и да се развива. А ако видеоклипът наистина много ви е харесал, много ви е допаднал, бих се радвал да го споделите с ваши близки и познати в социалните мрежи. Аз бях Айхан Инфая, приятели, и очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа от мен. Чао и до скоро!